Повечето хора не знаят това, но съществуват точно 3297 регистрирани ядивни сорта семена по света, от древни зърнени култури, отглеждани в планините, през мънички лечебни семена, използвани в отдалечени села, до богати на протеин семена, изследвани тихо в университетски лаборатории. Но ето шокиращата истина, която никой не казва на възрастните хора. От тези 3297 семена само 5 съдържат рядката комбинация от протеини, ензими и аминокиселинни структури, които стареещите мускули наистина могат да използват. След 70-та година мускулите ти стават резистентни към обикновените протеини, нещо наречено анаболна резистентност, което означава, че дори да ядеш яйца, пиле, риба или протеинови прахове, тялото ти трудно превръща тези протеини в реален мускул. Ето защо толкова много възрастни хора казват, че краката им все още се чувстват слаби, равновесието им все още се чувства несигурно, а силата им продължава да намалява, независимо какво ядат. Но тези 5 семена се държат различно. Изследователи, измерващи мускулните влакна на възрастни хора под микроскоп, били изумени колко бързо тези семена увеличили синтеза на мускулен протеин, стабилността на краката и здравината на краката. Очаквали яйцата да доминират в сравнението. Вместо това тези семена ги надминали при възрастните хора с голяма разлика. В това видео ще разкрием всичките 5 семена, които изграждат мускули по-добре от яйцата след 70-та година. И ето най-невероятната част. От 5 семена, изграждащи мускули, само едно се извисило над всички останали. Учените открили, че то съдържа уникален модел от аминокиселини, който заобикаля свързаното с възрастта забавяне на храносмилането, навлиза по-бързо в кръвотока и активира ензим за възстановяване, който драстично намалява след 70-та година. Това семе възстановило мускулната сила при възрастни хора толкова бързо, че изследователите го нарекли суперсемето на възрастните хора. И повечето хора над 70 никога не са го пробвали, дори веднъж. Всички изследвания, подкрепящи това, са свързани в описанието за всеки, който иска да провери науката зад тези открития. Преди да се впуснем, един бърз въпрос към теб. На колко години си точно сега? Кажи ни подолу. Защото днес четем и отговаряме на всеки коментар, за да помогнем на възрастните хора да си върнат силата по правилния начин. Сега да започнем това мощно пътешествие и да разкрием първото мускулно активиращо семе от списъка. Номер 5. Семена от киноа. Повечето хора дори не осъзнават, че киноата всъщност е семе, а не зърнена култура. И това недоразумение означава, че пропускат един от най-пълноценните източници на протеин, които природата някога е създала за стареещите мускули. Киноата съдържа всичките 9 основни аминокиселини, от които стареещите ти мускули отчаяно се нуждаят, което я прави това, което диетолозите наричат пълноценен протеин, нещо невероятно рядко в растителния свят и особено важно след 70-та година, когато тялото ти става ужасно слабо в самостоятелното комбиниране на непълноценни протеини. Протеинът в киноата е структуриран различно от протеина в яйцата, с по-малки молекули, които преминават по-лесно през чревните стени, което означава, че всъщност усвояваш около 85% от протеина в киноата, в сравнение само с 60% от протеина в яйцата след 70-та година. Според изследвания от Cornell University, изследвания в American Journal of Clinical Nutrition показали, че възрастни хора, консумиращи киноа ежедневно, увеличили синтеза на мускулен протеин с 27% повече, отколкото тези, консумиращи същото количество протеин от яйца, а причината е фасцинираща. Киноата съдържа нещо наречено ектизон, естествено съединение, което действа като мек стероид в тялото ти, стимулирайки мускулния растеж без нито един от опасните странични ефекти. За да получиш максималните ползи за изграждане на мускули от киноата, трябва да я накиснеш през нощта в топла вода с капка ябълков оцет, който разгражда защитния слой, наречен сапонин, блокиращ усвояването на протеина. После я изплакни добре и я сготви в костен бульон вместо във вода, което добавя колаген и прави аминокиселините още по-биодостъпни за застаряващата ти храносмилателна система. Най-доброто време за ядене на киноа за мускулен растеж е в рамките на 2 часа след събуждане, когато мускулите ти са най-изтощени и готови да поемат протеина като гъба. И трябва да се цели около чаша сготвена киноа, която ти дава 8 грама лесно усвоим протеин, плюс магнезий и желязо, които помагат да се пренесе този протеин директно в мускулните клетки. Много хора допускат грешката да ядат студена киноа в салати, но затоплянето й до поне 140 градуса по Фаренхайт всъщност променя структурата на протеина
за да го направи по-лесно смилаем за възрастните хора. А добавянето на чайна лъжичка черен пипер увеличава усвояването с още 20%, тъй като пиперинът помага на червата да уловят тези аминокиселини, преди да преминат нататък. Съдържанието на лизин в киноата е особено важно за хората над 70, тъй като тази аминокиселина става все по-трудна за усвояване от животински протеини с напредването на възрастта. Все пак тя е абсолютно необходима за възстановяването и растежа на мускулната тъкан. А киноата я доставя в форма, която дори компрометирани храносмилателни системи могат ефективно да обработят. Изследвания от Перу, където киноата е основна храна от хиляди години, показват, че възрастните популации, консумиращи редовно киноа, поддържат мускулната си маса до 90-та година, докато подобни популации, консумиращи предимно животински протеин, показали типична, свързана с възрастта загуба на мускули, започваща от 65-та година. Сложните въглехидрати в киноата осигуряват и продължителна енергия, която помага да се захранва синтезът на мускулен протеин часове след консумацията. За разлика от бързото покачване и спад, които получаваш от простите въглехидрати, които всъщност потискат мускулния растеж, причинявайки инсулинова резистентност. Но изчакай да чуеш за следващото семе, което съдържа двойна протеинова плътност и таен хормонален стимулатор. Но преди да продължим, ако си харесал видеото до сега, натисни бутона «Харесва ми» и не забравяй да се абонираш и да натиснеш иконата на звънчето, за да не пропуснеш повече видеа като това. Номер 4. Тиквени семки. Суровите тиквени семки са буквално естественият тестостеронов стимулант на природата. И тъй като тестостеронът е основният хормон за изграждане на мускули след 70-та година, тези малки зелени силови купчета може да са липсващото звено в пътуването ти за изграждане на мускули, за което никой лекар не ти е казвал. Една унция тиквени семки съдържа 9 грама протеин. Но ето какво ги прави специални. Те са натоварени с цинк, магнезий и желязо в точните пропорции, от които тялото ти има нужда, за да произвежда тестостерон и растежен хормон, и двата рухващи след 70-та година, правейки изграждането на мускули да изглежда невъзможно без фармацевтична намеса. Немски изследователи открили, че мъже над 70, консумиращи само 3 супени лъжици тиквени семки дневно, увеличили нивото на свободния тестостерон с 23% за 8 седмици, а мускулната им маса нараснала пропорционално, без да променят нищо друго в диетата или тренировъчния си режим. Резултати, които обикновенно изискват опасна хормонозаместителна терапия. Протеинът в тиквените семки е особено богат на триптофан и аргинин, 2 аминокиселини, които повечето яйца едва съдържат. А тези специфични аминокиселини задействат хипофизната жлеза да отделя повече растежен хормон по време на дълбок сън, когато мускулите всъщност се възстановяват и стават по-силни отпреди. Но ето трика, за който никой не говори. Суровите тиквени семки съдържат ензимни инхибитори, които блокират смилането на протеина. Затова абсолютно трябва или да ги изпечеш на 300 градуса за 15 минути, или да ги накиснеш в подсолена вода за 10 часа, за да деактивираш тези инхибитори и да отключиш пълния им потенциал за изграждане на мускули, който иначе би бил напълно пропилян. Оптималният начин да консумираш тиквени семки за максимален мускулен растеж е да ги смелиш на прах с кафемелачка, което увеличава повърхността и прави протеина мигновенно достъпен за мускулите ти. После разбъркай 2 супени лъжици от този прах в сутрешните си овесени ядки или кисело мляко, заедно с щипка канела, която помага за регулиране на кръвната захар и предотвратява протеинът да бъде пропилян. Като енергия, вместо да изгражда мускули. Времето на приема има огромно значение при тиквените семки, тъй като съдържанието на цинк може да пречи на усвояването на калция. Затова никога не ги яш с млечни продукти. Вместо това ги консумирай първо сутрин на празен стомах или като следобедна закуска, поне 2 часа преди или след храни, богати на калций, за да осигуриш максимално усвояване на хранителните вещества. Магнезият в тиквените семки също отпуска кръвоносните съдове, подобрявайки кръвотока към мускулите и доставяйки повече хранителни вещества точно там, където са нужни за растеж, поради което много културисти тайно похапват от тях между храненията за продължителна, анаболна подкрепа. Австрийски изследвания показали, че специфичният вид витамин Е, открит в тиквените семки, наречен гама, намалява възпалението в мускулната тъкан с до 40%, позволявайки по-бързо възстановяване и по-чести тренировки, което е от решаващо значение за поддържане на мускулната маса
Когато способността ти за възстановяване естествено намалява с възрастта, фитостеролите в тиквените семки също помагат да се блокира превръщането на тестостерона в ДХТ хормонът, отговорен за проблемите с простатата и косопада, което означава, че запазваш повече свободен тестостерон, наличен за изграждане на мускули, като същевременно защитаваш здравето на простатата. Приготви се за номер 3, защото следващото семе има повече протеин на унция от всяко месо на планетата и тайна, която професионалните спортисти не искат да знаеш. Номер 3. Конопени семена. Конопените семена са най-добре пазената тайна на света на културизма, съдържащи не по-малко от 10 грама пълноценен протеин на 3 супени лъжици, което представлява по-висока протеинова плътност от говеждото, пилешкото или рибата, а застаряващото ти тяло я усвоява по-добре от която и да е от тях благодарение на уникалната й молекулярна структура. Протеинът в конопените семена е 65% едестин рядък протеин, почти идентичен с протеините в кръвната плазма, което означава, че тялото ти го разпознава веднага и го изпраща директно към мускулите, без сложния процес на храносмилане, необходим за животинските протеини, който често се проваля при възрастните хора. Канадски изследователи, изучаващи възрастни хора, открили, че конопеният протеин увеличил мускулната дебелина с 35% повече от суроватъчния протеин за период от 12 седмици, а участниците съобщили, че се чувстват по-силни и по-енергични само след няколко дни от началото на консумацията на конопени семена, като някои дори намалили лекарствата си за артрит. Това, което прави конопа наистина изключителен за изграждане на мускули след 70-та година, е перфектното съотношение 3:1 между омега-6 и омега-3 масни киселини, което намалява хроничното възпаление, блокиращо мускулния растеж при възрастните хора, докато същевременно стимулира производството на хормони, изграждащи мускули, като IGF-1, който обикновенно намалява с възрастта. Гама, линоленовата киселина в конопените семена е особено важна, тъй като се превръща директно в хормоноподобни вещества, наречени простагландини, които регулират мускулния растеж и възстановяване. Нещо, което тялото ти трудно произвежда естествено след 70-та година, като на практика ти връща способността за възстановяване на човек с десетки години по-млад. За да усилиш максимално мускулно изграждащата сила на конопените семена, никога не ги загрявай над 100 градуса, тъй като топлината разрушава деликатните масни киселини и денатурира протеините. Вместо това ги добавяй сурови в смутита, поръсвай ги върху салати или ги смесвай в изтинали овесени ядки след готвене за оптимално запазване на хранителните вещества. Идеалната дневна доза за мускулен растеж е 4 супени лъжици, разпределени през деня, с една лъжица консумирана веднага след събуждане, за да спре нощния мускулен разпад. Една лъжица 30 минути преди всяка физическа активност, за да захрани мускулите ти, една лъжица веднага след активността, за да задейства възстановяването, и една лъжица преди лягане, за да осигури материали за мускулна репарация през нощта. Конопените семена съдържат и всичките 20 аминокиселини, включително 9 основни, които тялото ти не може да произведе, но по-важно ги съдържат в точните пропорции, от които мускулите ти имат нужда за растеж. За разлика от яйцата, които са богати на едни аминокиселини, но им липсват други, които стават по-важни с напредването на възрастта. Хлорофилът в конопените семена помага за доставянето на кислород до мускулната тъкан, което става все по-важно след 70-та година, когато кръвообращението естествено намалява, а мускулите започват да се задушават от липса на кислород, буквално се свиват отвътре, без адекватна оксигенация. Изследвания от Нидерландия открили, че конопените семена съдържат съединения, наречени канабидиоли, които активират спящите сателитни клетки в мускулите ти. Това са специални клетки, които обикновенно спират да реагират на сигналите за растеж след 60-та година. Но конопените семена могат да ги събудят и да ги накарат да създадат нови мускулни влакна, дори при хора над 80 години. Сяро съдържащите аминокиселини в конопените семена, особено метионин и цистеин, са от съществено значение за производството на глутатион, основният антиоксидант на тялото ти, който предпазва мускулните клетки от оксидативни увреждания, ускоряващи загубата на мускули с възрастта, а конопът ги доставя в по-високи концентрации от всеки друг растителен протеин. Дръж се здраво, защото следващото семе съдържа тайна за изграждане на мускули, която древните цивилизации са използвали, за да създадат войни. Номер 2. Чия семена. Древните ацтекски войни оцелявали цели битки само с шепът чия семена, а съвременната наука най-накрая открила защо. Тези малки черни семена
набъбват до 12 пъти по-голям обем в стомаха, създавайки протеинов гел с бавно освобождаване, който подхранва мускулите ти непрекъснато до 6 часа, предотвратявайки мускулния разпад, който се случва между храненията. Чия семената съдържат 5 грама пълноценен протеин на 2 супени лъжици. Но истинската магия се случва, когато поемат течност и се превръщат в мукозен гел, който покрива чревните стени, позволявайки постоянно усвояване на протеина, което предотвратява мускулния разпад, който обикновенно настъпва между храненията при хора над 70, които не могат да ядат достатъчно често. Мексикански изследователи открили, че възрастни хора, консумиращи чия семена ежедневно, поддържали стабилни нива на аминокиселини в кръвта през целия ден, в сравнение с тези, ядящи яйца, чието нива рязко се покачвали и спадали, оставяйки мускулите им гладни с часове и задействайки катаболен мускулен разпад. Антиоксидантите в чия семената са особено важни за мускулния растеж след 70-та година, тъй като неутрализират свободните радикали, атакуващи мускулните клетки по време и след тренировка, практически предпазвайки постиженията ти от разрушаване от оксидативния стрес, който драстично се увеличава с възрастта и може да унищожи седмици тежка работа само за няколко дни. Чия семената са и невероятно богати на калций, съдържайки 5 пъти повече от млякото, а този калций работи синергично с протеиновото им съдържание, за да подобри мускулните контракции и да предотврати крампите, които често ограничават колко усилено възрастните хора могат да тренират мускулите си за стимулиране на растежа. Методът на приготвяне на чия семената е абсолютно критичен. Смеси 2 супени лъжици с чаша кокосова вода и ги остави да набъбват точно 20 минути, създавайки така наречения чия пудинг, за който е доказано, че увеличава усвояването на протеина с 40% в сравнение с консумацията на сухи чия семена, които всъщност могат да дехидратират храносмилателната ти система и значително да намалят усвояването на хранителните вещества. Най-добрата стратегия е да приготвиш 3 порции чия пудинг всяка сутрин и да ги консумираш в стратегически моменти. 1 порция 30 минути преди закуска, за да подготви храносмилателната ти система. 1 порция между обяда и вечерята, за да поддържа стабилни нива на аминокиселини и 1 порция точно преди лягане, смесена с чайна лъжичка мед, която помага за транспортирането на аминокиселините през кръвно-мозъчната бариера и задейства освобождаването на растежен хормон по време на дълбок сън. Влакната в чия семената хранят и полезните чревни бактерии, които произвеждат масни киселини с къса верига, за които изследванията показват, че директно стимулират синтеза на мускулен протеин при възрастни хора, практически превръщайки червата ти в фабрика за изграждане на мускули, работеща денонощно, без дори да мислиш за това. Най-важното, чия семената съдържат бор микроелемент, който помага на тялото ти да използва по-ефективно калция, магнезия и витамин D. Всичките са от решаващо значение за мускулната функция, но се усвояват слабо при хора над 70 без адекватен прием на бор, което прави този често пренебрегван минерал повратна точка за мускулния растеж. Изследвания от Станфорд Юнивърсити разкрили, че чия семената съдържат уникални пептиди, които оцеляват през стомашната киселина и достигат мускулите непокътнати, където действат като сигнални молекули, казващи на мускулните клетки да станат по-дебели и по-силни, на практика давайки на мускулите ти директни инструкции за растеж, които заобикалят нормалната свързана с възрастта резистентност към сигналите за растеж. Кверцетинът в чия семената, мощен флавоноид, е доказано, че увеличава митохондриалната биогенеза в мускулните клетки с до 5-10%, което означава, че мускулите ти развиват повече енергопроизвеждащи фабрики, позволяващи по-усилена тренировка и по-бързо възстановяване, решаващи предимства, когато естественото ти производство на енергия намалява с възрастта. Приготви се за семе номер 1, което променя всичко, което си мислял, че знаеш за изграждането на мускули след 70-та година. Номер 1 – ленено семе. Ето шокиращата истина, която завинаги ще промени начина, по който мислиш за протеина. Смляното ленено семе съдържа лигнани мощни съединения, за които японски учени открили, че всъщност могат да обърнат свързаната с възрастта загуба на мускули, като блокират ензима, разграждащ тестостерона и растежния хормон в застаряващите тела. На практика ти връщат хормоните за изграждане на мускули на човек с 30 години, по-млад, без никаква фармацевтична намеса. Ленените семена предлагат 6 грама висококачествен протеин на 3 супени лъжици, но за разлика от всеки друг източник на протеин на Земята, те съдържат нещо наречено SDG лигнани, които се свързват с хормоналните рецептори в мускулните ти клетки
принуждавайки ги да растат дори когато естествените ти нива на хормони са спаднали с възрастта, отменяйки нормалното спиране на мускулния растеж, което настъпва след 70-та година. University of Tokyo провел революционно изследване, при което мъже над 75 години, консумиращи ежедневно смляно ленено семе, натрупали повече мускули за 3 месеца, отколкото контролна група, прекарала 6 месеца в силови тренировки с добавка на протеин от яйца, показвайки, че уникалните съединения в ленените семена буквално отменят нормалния процес на стареене в мускулната тъкан чрез механизми, които едва започваме да разбираме. Алфа, линоленовата киселина в ленените семена се превръща в ЕПА и DHA в тялото ти същите омега-3, които се намират в рибеното масло. Но изследванията показват, че превръщането се случва по-ефективно, когато идва от ленени семена при хора над 70, вероятно защото лигнаните предпазват превръщащите ензими от свързаните с възрастта увреждания, които обикновенно пречат на този процес. Но ето критичната подробност, която прави или разваля резултатите ти. Целите ленени семена преминават през храносмилателната ти система напълно несмлени. Затова трябва да ги смиляш пресни всеки ден с кафемелачка или да купуваш предварително смляно ленено брашно и да го съхраняваш в замразителя, тъй като маслата се окисляват в рамките на часове след смилането и напълно губят мускулно изграждащата си сила. Оптималният протокол за максимален мускулен растеж е да смесиш 2 супени лъжици прясно, смляно ленено семе с топла вода, за да създадеш гел. Остави го да престои точно 10 минути, за да активираш лигавата субстанция, която предпазва хранителните вещества по време на храносмилането. После го консумирай веднага на празен стомах, първо сутринта, когато кортизолът ти е най-висок и най-вероятно да разгради мускулна тъкан. Времето е абсолютно критично, тъй като лигнаните в ленените семена действат най-добре, когато кортизолът е висок, на практика пренасочвайки този мускулно разрушаващ хормон и превръщайки го в сигнали за изграждане на мускули. Ето защо културисти, знаещи тази тайна, винаги приемат ленено семе по време на най-стресиращите периоди на тренировка, когато рискът от загуба на мускули е най-висок. Ленените семена съдържат и разтворими, и неразтворими влакна, които работят заедно, за да забавят смилането на протеина до идеалната скорост за максимално усвояване, предотвратявайки пропиляването на протеин, което се случва, когато консумираш много твърде бързо, често срещан проблем с протеина от яйца при възрастни хора, чието храносмилателни системи драстично са забавени. Магнезият, фосфорът и медта в ленените семена работят синергично с протеините, за да подобрят мускулните контракции, да подобрят производството на енергия в мускулните клетки и да ускорят възстановяването между тренировъчните сесии, създавайки цялостна екосистема за изграждане на мускули, която никой животински протеин не може да достигне по сложност или ефективност. Руски олимпийски треньори открили, че ленените семена съдържат съединения, увеличаващи мускулното съхранение на гликоген с 30%, което означава, че мускулите ти могат да работят по-дълго и по-интензивно и да се възстановяват по-бързо между сесиите, давайки ти издръжливостта и способността за възстановяване, които обикновенно изчезват след 60-та година. Витамин В1 в ленените семена е особено важен, тъй като помага за превръщането на въглехидратите в използваема енергия за мускулните контракции. А изследванията показват, че хората над 70 почти винаги имат дефицит на този витамин, което обяснява защо се чувстват твърде уморени, за да тренират и изграждат мускули ефективно. Тези 5 мощни семена са твоите тайни оръжия за изграждане на сериозни мускули след 70-та година и когато ги комбинираш стратегически през деня, даваш на тялото си точно това, от което се нуждае, за да се бори с свързаната с възрастта загуба на мускули и да изгради силния и способен физически облик, който заслужаваш на всяка възраст. Помни, ключът не е просто да ядеш тези семена случайно, а да ги приготвяш правилно и да ги синхронизираш правилно, за да усилиш максимално уникалните им мускулно изграждащи съединения, които работят особено добре в застаряващи тела, спрели да реагират на конвенционалните източници на протеин. Ако тази информация ти е отворила очите за нови възможности за естествено изграждане на мускули след 70-та година, моля, натисни бутона за абониране и звънчето за известия, за да не пропуснеш никога нашите научни здравни открития за възрастни хора, отказващи да приемат слабостта като неизбежна. Благодарим ви за гледането.